Заради продължителното горещо време и суша, нивото на река Дунав при Русе падна под 1 метър. Това силно затруднява корабоплаването и на места разминаването между плавателните съдове е невъзможно. В момента в българската част от реката са се образували 29 критични участъка. Прогнозите са, че през следващото денонощие нивото на реката ще продължи да спада. Спадането на нивото на Дунав е само едно от проявленията на климатичните промени, на които ставаме свидетели. Продължителните топлинни вълни са сред най-честите прояви на глобалното затопляне. Една от тях най-после отмина България преди броени дни. До кога ще е така, беше въпросът, който най-често си задавахме. На този въпрос отговаря следващият репортаж. Топлинните вълни все повече зачестяват. Тревожната тенденция излиза от доклади на световни учени. Колегите, които всъщност се занимават с климатични проекции, казват, че всъщност топлинните вълни, както топли и студени вълни, всъщност са проявление на глобалното затопляне. През 2003 година, най-горещата за последния век, неестествено топлото лято в Централна Европа носи невиждани до тогава щети. Световната банка ги оценява на поне 13 милиарда евро. По време на вълната умират над 30 000 души, най-вече възрастни и със сърдечни и дихателни проблеми. Вълната предизвиква голям отзвук в научните среди, като швейцарски учени предвиждат следното. Това, което е екстремно в момента, ще бъде всъщност норма до края на векът. Наличието на хора, които живеят в Западна Европа и в Централна Европа и които карат автомобилите си, всъщност води до удвояване на количеството, например, на озона, в приземния озон, който всъщност е вреден за хората. И тъй като България се намира в Европа, за нас прогнозите също не са розови. Проекцията за средата на века за България е, че ще бъде по-топла, по-суха и с повече топлинни вълни. Очакваното покачване на температурите е в рамките на до 3 градуса, така че със сигурност можем да кажем само едно. Нито ще става по-хладно, нито по-влажно.